Кой ви е най-големия празник? Адърлес ли? Или... То Адърлес и Байрем. Какво правите на Байрема? Курбоня, колиме, празнуваме, близки се сбираме, да се пърмощисуваме. Едно на Байрем правиме. Преди беше по-хубаво, пък и се по-ние, така пък преди по... Събираме на Байреми, стари, деца и млади, играеме хора, веселехме се, пиехме, пък и се не се сбират на Байреми, така, но преди беше по-хубаво. Кой набор си ти? 37. А ти си млада. Млада съм, млада бе, а не съм още такава стара. Виж сега, тук едно време младите сами ли са женеха или старите казват, ти ще вземеш тоя. Да, старите. Преди, преди. Ще дойш ли по-насам? Преди бе и те, попреди. Но като са сега женех, не вика ножите. Щом се ти харесала, заминавай. Ако ти дойде нещо до глава, се го знаеш от тебе. Ами ще ми разкажеш ли как става цялото там годявка, сватба, пратилници, целият процес как? Гласа женехме не преди, долята не поискаха. И тогава вече, кога не отсечеме за сватбана, след месец-два, тогава играеме хора, дойде на канана, тогава тъй вечерна играеме, пиеме, веселиме се и тогава другия ден дойдете на замът тогава, оттам от къщана дойдете с сватба, на катари стварят трубата и ние тогава там момичета с забратки, братки, да. Черни фераджета, черни носехме. Гащите. Чалвари. И тогава там, като на докарат пак при мъжат ми тук на кампак, играят хора, веселят се. И това, това бе хубаво преди. Ампак по... Напред, преди по-нататък не знам как са били. Как са, пак в нашето време така. А откъде ви идва името на селото? Името на село. Тук е имало едно време Алама. Това Аламовци се казва. Плачене е имало. Алама плачене ли значи? Не знам какво е това да удят по Алама, пък е мило Алама. Да. От тук... него се сме тук заседени. А, това някой човек? Човек, човек, да, човек, да, да, човек, Алама го са казвали. Тогава Аламовци. Ами, Ингио, ти баница можеш да правиш? Не мога да ти кажа да правя баница. Той се не съм правила, що да лъжа, не съм правила. Клин ли му викате? А, клин, да, да, клин, да, клин, да, правиме. Уризът го свариш и тогава накан разточиш две кори, ако иска с яйца сирене, объркаш го, направиш го с сирене яйца и масло, пак иначе пак, пак го направиш с захар, пак уризът и две кори отдолу, тъче го поръчиш уризът, тъче върху пак курата сложиш и свариш му шурбет, полеж го с шурбетът и, и се яде. Ами за жената, то що не може да свариш? Както доведат булката, млада захраня са първо. Да. А заранката? А заранката, да. Като и дойдеш тук на канта на доведат тогава, захранята тогава с съпругът, първо благо ти дадат, а са благи цял живот и сладки. Ама мед ли дават? Какво дават? Захар, мед, каквото има. Бомбони и тогава по другото, по-малко и на един и на другия дават. Ами имаш ли случай, имало ли, или може би доста отдавна да се крадат булки? Ам да, крали са се и бегали са. Има такива, що ми не дават майката и бащата, и те вече избега с тоя мъжотива. И крали са. Защо, кога се ожениме, ако ни дадат булката честна, гоня, заминава се. Значи има ли такива случаи? Да, имело, да, такива имело традиции, има. Пак сега още няма такива, накън то, пак преди така е било. Да. Бегали се, крали ги са. Ами, тук от кого живеете? Тютюн ли гледате? Не, не. Изкарваме картофи, фасол, зеленчук си садиме, домати, пиперки, такива работи. Тютюн не сееме. А тук на картофите не им ли викате патато? Да, патато, да. Патато. Патато. И боб. Боб, петато, лук. И тека му ние викаме. Томати, пеперки. Ами, какви животни си гледала ти?
Овце, катар, крава преди имахме, ние могнаме кравата. Сега овце имаме, 4-5 овчица имаме, едно катарче, е това ние друго нямаме. Ами тук на раката как викате? Ръка. Ръка, прасти. Като те боли зъб, как ще кажеш? Боли ма зъбът. Ще ми кажеш ли кравата от сутринта до вечерта, какъв е масрафа там, как се гледа? Като стари сутринта, първо идиш в кравата, изриниш и дето срола, гюбрата, изсвърлиш и измиеш тогава, издуиш, метнеш тогава пак вясната сено да еде и пак гано хубаво време, но изпариш навън да пасе поливарите. Ами някой приказка, масал, дали помниш? Приказка? То приказки, знам за Насредин Ходжа. А, тъй аз тъкното и щях ти кажа, да дали за него не знаеш. Ами, кажи ми една или две, колкото... Насредин Ходжа е бил много интересен човек. Той е много ходил той, та лагал хората. И тогава, дека на един път трагнал не спатят. Те двама овчера. Един овчер вървел с овце много. Пак той е лагал и те го фанали да го метат в морето. И той е викал в колана. Пак те двама брати, той е излагал и казал ни. А имам, вика, една вика пищелка. И вика, жената, вика, си заколих, вика, и като и засвирих, вика, с пищелката, вика, и те стана, вика. Пак той е бил на вил червона шията. И те повервали тие двама брати. И те рекли им, дайте на мене, и на нам, вика, тая пищелка, вика, и нещо, и къде им, вика, това да направиме. Тие взели пищелката, заколили си женине, свирили, щат да станат женине. И те трагнали да го фират, фанали го тогава. Ага го фанали и метнали го в един чувал. И да го карат да го метат вече в морено. И той рукал в колана и братено вървели надзад. И той е викал, не искаме, не искаме. И той вчера приближил, какво ищеш, вика, какво, вика, не искаш? Ами дават ме, вика, царската дъщеря, пак аз, вика, не искам, вика, не искаме, вика. Ам дай тогава аз, вика, да съм етна в чувала, вика, пак ти, вика, застани, вика, за совцете, вика, пак аз ще, вика, дай да, вика, да ми дадат, вика, царската дъщеря. И той набързо метал го в чувала на овчер, той излизал и трагнал. И братено карали каручкана, като наближили морано, метнали го в водана. И те се викат, че това на коня и Насредин отишла в мора. Го са върнали, видят Насредин с овци. Насредин, викам, нали то, вика, ние метнахме тебе в морато, вика. Ти, вика, защо си, вика, тук? Вие ма, вика, метнате по-в влиткото, вика. Ако ма бе, тейка метнали по-вдлибоко, то аз още по-толкова овце ще, вика, да изкара, вика. Ама, вика, и нас тогава да метниш, вика. И той там ба, закарва и те тогава те ги мета по мурато и той се съвраща на Средин и дошел си. Ами ти, вика, ами я, вика, си пак съм жив, вика. Мене не могат, вика, да ма никак направят, вика. И върнал си се, пак друга приказка. И тогава, така, пак за друга, пак за нега приказка. Дошло време, рекал, че ще да умри. Вика, аз вече пода се, вика, на гробан, вика, отивам, вика, изкопал си гробан и отишел да легнал в гробан, ама вече отишел той на пекли му хлебове, какво на други работи и отишел да легнал в гробан, мезаран, него не е, викаме мезар, и чека се той да умира. И по едно време вървели през гробище, на като вървели, такива креджия, карали гърната, яйца. И той надникнал от гробан да види какво върви и те са подплашили камилине. И му струшили вече яйца на гърната на и те го фанали ние кереджие. Бахтали го, удрали го. Ага са върнали и кумшиене. Насредин, какво става? Ти нали бе, вика, умрел, отиде, вика. А, там бе, не дейте пита, вика. Там бе, вика, кереджичка, вика, сопа до посиране, вика. И косата ми, вика, побелия, вика, от бой, вика. И си вика дойда, вика бойде. Те много приказки за Насредин Ходжа имал. Той, ами, това знам. А някоя песен, дали знаеш така с думи да ми я кажеш? Не мога се за песна. Тикам, аз съм отдавна, те и сега по
знае по-хубаво и хем пие, и това кубейтува накан була равка. А къде има калиба тя? Ами тя е тук среди лече е. Тя е далеч? Няма да я няма да мой да намериш. Ви всяко правите, дърва ли събирате? Дърва събираме се за зимата. Това накан. То тук преди мен седали разни хора пак те и да разпитват. Тебе, те разпитвали ли са с тебе? Те преди 3-4 години. Пак и няма за тесен. Пак същата ни приказка приказах. Идвай тогава пак тебе от Пловдив дни бяха, други не знам откъде. Та пак и те студенти. Това тя една беше от Смоленско село беше, те се пак. Я ми кажи, тук границата е близо, нали? Близо, да, е, да, е тук, да. Ами от татка има ли някакво помашко село? Има, дали? Има, Сареле. А вие с у нея хора среща ли или са говорили сте? Ай, не са сам я среща, нема, те идват, ти горят и наши тук някак. Одят, те са близки. Ама като вас и лавкат? Като да, нас? Да, да, да. Същото. За по-завито ти е, по-завито. Като са смолянци, чепенци, тя кина, такива работи, тя е по-завито говорят. Ви тук кина казвате ли? Кина си? Не, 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 не викаме кина. Не, какво, що? Къде е? Ами, има едно село Дрангово. Те са да. Много махали. Да не бил там ви да имате някаква връзка с Дрангово? Ние имаме това далече. Съвсем друг далек. Те пак по-друго говорят. А има ли село дето като вас за лафът? Не. Има, има. Ние се по-говорим и на Каламовци. Ермарека по-иначе говорят. Те пак и те кина, такива работи. Старцово по-иначе говорят. Кушла по, иначе, долен. Ай за последно да ми кажеш, а Дарлеза, ама така подробно как го. Ама Дарлез като дойде. Ама за напред, че му казвам, старата традиция. Ама тада, преди, та преди като бяхме, Дарлез като дойдеше, станеме са балайн. Са здравех се измиваме, са цвет от ябълка, от череша и се измиме. Тогава ходиме та селюлейма на дрин. С повод се привързваме през кръстовете, да сме жилави. Може? Повод е такова. Брашлян да не е? Не, не брашлян, то е друго. Друго разумете, това, той се е изсанал там. Пак дълго такова. Пак дълго и с листа зелени. Да не болят кръстовете. На дранан се люлееме да сме жилави като дранат. И тогава накан станеме, идиме тогава накан да си трасим детелинки. Да си найдем 4 листа за късмет. Тогава нака ягнята колят, пекати. Люльки си правиме тогава преди да се люлейме. Въжата си сториме люльки тогава да се люлейме, момите се збереме, ергените да налюлеят. Хура играеме, пееме. Е такива работи. Много бе преди хубаво. А нещо специално готвили са на Дарлес? Не, не. Само месото. Месо. Месото, друго да. Не. Само ягнешко месо за корис да. С гьозим. Го поръсваме малко пиперчек и твое. А имате ли такъв обичай, като свършва зимата, почва пролета да турмите или така против да, земи? Да, на марта. На март. На 14 март. Кажи да. Ми как. На 14 март стане сутринта. Пак навалиш под къщата. Вземиш папред. Срагниш кибричък да се отурмиш, да те не дадат бахлите. И тогава вземиш по парцалча вален куп от къщата, обиходиш да ни ходят змиите, да разпадаш душманите. И тогава накан пак готвиш качамак, мисиров качамак с каварма, ако имаш, забелиш го масло, едеш го, ако искаш с сирене, ако искаш с захар, както искаш. Ай това на марта прави, тогава не бива ни да са игла бара, да плетеш, бива тор да кара само. Кажат старите хора, земята не бива са бара, че е болна, не бива са купае, само и това, ако имаш тор, гюбре караш, вейки караш, е това накан. И не бива са готви тогава в нов ден, само качамакан да едеш и други пък картофи не бива са готвят, петатото, лукът.
Хубаво, много ти благодаря. Тук кажа ти, Аллах кабуле, син. Аллах кабуле, ако ти нещо подаде, ти речеш Аллах кабуле, ле, Аллах да го прави кабул. Как те викат тебе, Ингел? Иначе старото име ми е Айше, Джамбазова. Джамбазова. Ех, трябваше и тази баба да е тук. Тая баба, ако беше, те ще много да ти разкажа. Хем приказки тя знае много, хем песни пее хубави. И песни ще чисти. Много хубави пее песни ти. А няма ли някоя друга? И при нея да те тъй съм нашел. Да ти, друга да ти... Ле, той са... Иде, той е Исус син, де си леска тара. Нека не маляйте. А на майка ти на Колибана. Майка ти е в Тенковски долин, а не знаеш. Форага се. А, форага се. Але близай ту вонакан. Това форага се. Оте траси со да ви разкаже стари приказки, песни това момченце. Наблизо ли е? Так ти е близай ту во... А ми ще да откараш ти. Да го откара, да я види. А, аз съм с кола чак. А мне то только не моя школа да сори. Я со субцете только... Да, да, только, ну, за тайта, билу и тука, тебе близко. Ага, и все слезы на это. Или та вот, кари, али, ти вот, кари. Абе, карай. Кой еще си, ищи да ти... А иначе, Леля Рафа приказлива ли? А, много, много приказлива. Песня, като майка и майка и беше такава накан. Приказлива да знае авелски песни, приказки. Некато бе ме малки деца, де нената майка, те ме мица. На моя баща и ненат мъжта са двама брат. Не сме се булати рафа и се първи братовчетки. Да. Ага. И тогава, като бе малки, ние да се збереме и да ни тогава разказва приказки. Как и задна страдин ходи. Че много знае. От нея ли си ги научила? Ага, от нената майка на булати рафа. Тя не приказваше много да... Ей, това накъм на той тук ще я извикам. Кажи, че ще ида при нея да не слиза. Кажи, един чуляк ще дойде при тебе. Булу Рафу! Викат един човек, те треси! Аз ще ида при нея. Ам тя ще това, кой ще дойде при тебе малко да му кажеш авелски работи, песни да му изпееш! А малко, само за малко да му поприкаеш авиански работи. И да, много ти благодаря. Нека дойда да ти кажа при себе. Отей тук. А, отей тук. Чекай, а той ще дойде. Ти е много приказлива. О, здрасти. Здрасти. Добре дошъл. Добре заварила. И какво това води се тебе? Някой е стар, а дед да ми каеш или някаква приказка за Настрадин Ходжа. Неговиня приказки, я це не знам. Кото знаеш, кинато знаеш. Колко е вани имаш? Имам 40 овца и тука. Врица твой? Врица мой. Иге, на синан ми са да, а нямам. О, цен на синан, с синан сме веднъж и се занимаваме с овцете. Днеска го нема, то отиде за града и аз па му помагам да му. От как се съм запомнила, то ми е почти занаятец с добитък. Ми няма лошо, то на чист въздух. На чист въздух, с тях се занимаваме, по нивите си ходиме. Друга ден не ходим на работа, тук работа нема, да ходим и ние да работим. Малко съм поработила и почти времето ми е минало с добитъка и понивите. Не сме работили, стаж нема и пенсия. Пенсията ми е от мъжа. Тук става ли студено през зимата? Ам става някой път, става някой се през близки се времена, по-нема зима, по-топло. Минава зимата по-ляко и за нас е по-добре, защото имаме добитък, да гледаме да е по-ляка зимата, да минава и ней. Зато не бъде гръцкото или гърция? Гърцията. Оттам нататък е гърцко.
Ти ходила ли си там с... Не съм ходила. Кой, но има време и пари, пътува. Пък не, я не съм ходила. Мине. Я до кошарата, едната кошара ми, ей, там по сойка находила съм сутринта да ги поема овцете от там. И тук ги паса. И пак ще си ги карам на там. Най-далеко не ходим. Три деца имам. Една дъщеря и двама сина имам. Един е оженен, пък другия не е женен. Десо с снега са... С снега си живееме заедно. Та се занимаваме с добитъка и друго няма що да правим. Кво гледате на... Картофи, фасул си изкарваме, зеленчук си изкарваме, домати, пипирки, всичко. А гласа мъчиш, има всичко. Наши си по-труден занаят. Сие искаме да ядеме и месо, и млеко, и масло, да имаме, да не гледаме. Те да го намериш на пътя. Да го намериш на пътя, тогава ще да добриема. Докато се не трудиш, не може нищо да стане. Трябва да се малко помачваш, да има да... И да ядеш. И ние с това сме прехранвали с добитъка. Има месо и млеко, и масло имаме, и месо имаме, и за нищо не сме никакъв. Ингио, тук като вали дъжд, как викате? Вали или... Лети. Как? Ние му викаме лети дъжд. Ние имаме диалектът, е наш друг пак. Ние както... Всеко село си е с диалект. Ама наше се някак си по... Като не вас знам, няма? Няма както наше диалект. То... Те си говорят... И в Старцево, в неделено ферма да вземеш, където на всеко село всек си има диалект. Ние си говориме по нашия, те си говорят по... И дори някакви не могат и да не разбират, ага, говориме. Ага, някои масала се сетиш за довиждане, да не кажеш за настърдин ходжа нещо? Приказка на му не знам. Те казва за него, че... Се, той завел жена на незрека, да е маха, да му нема жена, не? И е фарнилия незрекана. И после тръгнал да се търси. Ама не върви ни надолу да търси, а върви нагоре. И те го са питали хората, вика, защо, къде отиваш на средин годи? Ам вика, отидем и вика, жената незрекана, та пода да търси. Ама защо, вика, вървиш нагоре, та не вървиш надолу, вика, те нагоре няма да, а те беше, вика, лоша, та съм, вика, фарнил низ река, ама те може са върнала въз река, вика. Та съм я едва за него чувала, пък друго не съм такова взвала. Те майка ми много приказваше, приказки много приказваше те. Та на средин ходжа, си е бил на средин ходжа. Хубаво, Ингел, жива и здрава да си. Ага, това няма какво. Приказки. Да знам, ще ти приказвам. Да. Ама... А сега ще мина там, да не се подплашат. Да, се плашат, няма нищо. Айде, взе отгоре тук. Ще мине спокойно.